Къде ми е пастата за зъби? Реймънд, помниш ли на тези въпроси за числата, които докторът ти зададе днес? Да. Как направи това? Виждам го. Аз го виждам. Какво виждаш? Ще спреш ли за секунда, моля те? Аз го виждам. Остави това, Рей. Опитвам се да говоря с теб. Защо когато кажа спри, не спираш? Защо винаги трябва да се държиш като идиот? Да. Мислиш, че това е смешно ли? Да, смешен Реймен със смешни зъби. Какво? Какво каза? Със смешни зъби. Защо каза смешни зъби? Ти казваше смешен Реймен със смешни зъби. Рейнмен? Аз съм казал Рейнмен. Да, смешен Реймен. Опитвал съм се да кажа Реймънд и излязло Рейнмен. Да, смешен Реймен. Ти си Рейнмен? Кой направи тази снимка? Татко. Живял си с нас? Да. Улица Бич Рест, 10961, Синсинати, Охайо. Кога се тръгна? 21 февруари 1965 година. Помниш ли какво се случи тогава? Беше четвъртък, много снежно, 7,2 инча онзи ден. Точно след като мама почина. Навръх Нова година. Да, мама почина 5 януари 1965 година. И помниш онзи ден, когато си тръгна? Кратко и внезапно заболяване. Помниш ли деня, в който си тръгна? Бях ли там, Рей? Аз къде бях? Ти беше на прозореца и ми помаха. Чао, чао, Реймен! Чао, чао, Реймен! Ти ли беше този, който ми пееше? Да. Каква беше онази песен? Как започваше? Спомняш ли си? She was just 17 and you know what I mean, and the way she looked was way beyond compare. So how could I dance with another? Ooh, when I Saw her standing there. Pa-pa-da-pa, pa-pa, pa-pa-da-pa. Харесваше ли ми, когато ми пееш? Пеехме ли други песни, като Beatles, например? Лошо, страшно, горещо, горещо вода какво изкара има? бебето. Какво, бебе? Аз ли? Да,
Да, Спокойно, Рей. Всичко е наред. бебето, горещата вода изгаря бебето. Не съм изгорен, Рей. Не съм изгорен. Моля те, успокой се, Бебето всичко е е наред. наранено, бебе, чакай. Виж, бебе. виж, не съм изгорен. Не съм изгорен. Моля те. Моля те. Успокой се. Всичко е наред. Всичко е наред. Не съм изгорен. Затова сте прибрали в психиатрията. Мислили са, че ще ме нараниш. Никога няма да нараня. Бебето никога няма да нараня Чарли. Чарли, бабите, мой човек. Мой главен човек. Слушай, Рей. Не знам дали след утре ще имам възможността да те видя отново. Доктор Брунер много те харесва и ще направи всичко възможно да те върне обратно в института. Искам да знаеш, че последните няколко дни прекарани заедно значат много за мен. Въпреки че понякога ми идваш в повече ти и всичките ти особености, хубаво е да ти имам за по-голям брат, Рей. Аз съм отличен шофьор. Знам. Ти си най-добрият шофьор. Чарли. Чарли е мой човек. Чарли, бабите е мой човек. Хайде, Рей. 11 часа те. Време е за лягане. Има нещо изключително в него. Начинът, по който вижда света, по който обработва информацията, сякаш е свързан с нещо, което останалите от нас дори не могат да разберат. Той е уязвим. Може би дори прекалено уязвим. Нуждае се от някого. И може би, само може би, този някой трябва да съм аз. За първи път не мисля за това, което изгубих, а за това, което спечелих. Мисля за моят брат, моят Рейнмен, за семейство, за новото начало, за един шанс да бъда по-добрата версия на това, което бях.